успешно приключи работата по националната програма осигуряване на съвременна образователна среда, модул културните институции като образователна среда в основно училище Димитър Благоев. Учениците от 5-те и 6-те класове имаха възможност през учебната 2021-2022 година да бъдат част от националната програма. Целта е учениците да се запознаят в действителност с културно-историческото наследство на старата българска столица и близки до Велико Търново обекти, да разширят и обогатят знанията си, да научат повече за внедрени нови съвременно музейни педагогически методи за работа, да се включат в практически дейности в процеса на учене. Последният обект, който учениците от 5-те и 6-те класове посетиха, беше Шмановата баня. Това посещение беше по-различно за всички тях, защото беше финално. То беше проведено под формата на мини-фестивал с участието на няколко клуба, занимания по интереси, Народен клуб, Игривите Благоевчета, клуб ТВ в мрежата, електронно списание в мрежата. Мини-фестивалът беше иницииран от Деца за деца. Проведоха се театрални етюди, работилница за глина, заплъстене на вълна, музикални и танцувални изпълнения, рисуване, томбола с награди. Местата, които учениците от 5-те и 6-те класове посетиха през учебната 2021 година, 2022 година са Историко-географския парк Мини България в Велико Търново, Археологическия музей в Велико Търново, Регионалната народна библиотека Петко Рачев Славейков, Музикално-драматичният театър Константин Кисимов, Художествената галерия Борис Денев, Театралната школа Сава Доброплодни в Велико Търново, Регионалния прес-клуб БТА, знакови църкви в Старата столица, Свети Димитър Солунски и Свети 40 мъченици и други, читалище Надежда, кинозала Искра, архитектурно-музейния резерват Царевец и още сградата на катедра скулптура в Велико Търново, Славейково школу, Даскалова къща, музей на африканско и азиатско изкуство в град Трявна, планетариум и дом на хумора и сатирата в град Габрово, музей на илюзиите в Велико Търново и музея затвор в Велико Търново. Учителите, които неуморно ръководиха тази национална програма, са Таня Мишева, Георги Кръстев и Юлия Юркова. На финалното събитие ръководителите на проекта споделиха следното. С този проект ние, организаторите, искахме да покажем на всички вас, ученици, колко е важно да посещавате културните институции, галерии, музеи, библиотеки, театри и църкви. Във всеки културен обект ние можем да намерим букет от знания за миналото, което е неизменна част от нас. Опознаваме както себе си, така и околния свят чрез подобни обекти. Призоваваме ви да посещавате културните обекти поне 3 пъти в годината. Те са нашето богатство. Открития урок в Шишмановата баня и в музеите в Велико Търново учениците посетиха с домакинството и подкрепата на Регионалния исторически музей.